quieres venderme algo, no me interesa. Pero si no es así, puedes... ¡Oh! Se acaba el tiempo. Trat, escapa. Как се чата? Иска да ти кажа, че има два домата изкарани отвънка, ако можеш да ги нарежеш. Аз като се върна ще донеса сирене. Само салатата искам да направиш и това е. Ракия няма тази вечер. И за парашута забрави.